Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в сряда, 31 март. Ето че и този месец си отлетя. Пореден ден с рекорден брой заболели от COVID на фона на предстоящото разхлабване на ограничителните мерки. Продължават и мерките в подкрепа на бизнесите, засегнати от пандемията. Можете да си прочетете още и подробно на BNT News BG в интернет. Ето какво ще видите в предаването днес. На вечерието на католическия Великден днес се освещават маслата в църквата. Какви са били урните и бюлетините преди век? Любопитен поглед назад във времето. Възстановява часовника на камбанарията на най-стария храм в Асеновград. Тези и още много теми, разбира се, в следващия час. Откъде е да видим картата на България? Днес ще бъдем в Русе, Логодаш, Варна, Велико Търново, местността Картала над Благоевград, Омуртаг, Асеновград. Здравейте, колеги! В този слънчев следобед от Русе днес предава на живо Роман Сушков. От Логодаш се включва Слави Илиев. От Варна Нивелина Нягулова, Зорница Илиева предава днес от Велико Търново. Драго ми е да ви видя. Започваме. Поднових издирването на изчезналия сноубордист в местността Картала в Рила планина над Благоевград. Акцията беше временно спряна заради голямата опасност от лавини и риска за живота и здравето на спасителите. Единайсет дни след изчезването на 34-годишния сноубордист, спасители отново тръгнаха да го търсят в планината. Днес те претърсиха терен с големина около 1 декар, като в акцията се включиха над 10 души. Спасители от Благоевград, Банско, Разлог и София. Участваха и спасителни кучета, използвани бяха и различни видове техника. В момента сме се концентрирали в зоната, където е локализиран телефона. Тя е доста голяма, имаше доста сняг и беше много опасно предишните дни, защото температурите бяха високи, а сега вече е твърдо, снега е слегнал, което позволява да се работи малко по-безопасно, особено днес, но от утре започва пак ново затопляне, което изключително ще усложни обстановката там в Улия. Ще бъде много трудно да влезат пак хора. Припомняме, че сноубордистът изчезна на 21 март по време на последното спускане, което групата му правила. Той се отклонил от тях и тръгнал в посока извън пистата. След 3 дни мобилният му телефон беше локализиран под паднала лавина, а спасителите предполагат, че и изчезналият мъж се намира в нея. Заради натрупания над 3 метра сняг обаче и до днес няма следа от него. Жалко, когато хората изчезват по толкова нелеп начин, наистина. Католическият свят се подготвя за Великден тази неделя. В Русенската катедрала Свети Павел от Кръста днес беше осветено маслото за празника. На живо от Русе включваме Роман Сушков. Здравей, Романе! Разкажи ни повече за тази церемония и изобщо за приготовленията на католиците за Великден. Привет от Русе. Преди да говорим за тази тържествена церемония днес, позволете две изречения за храма, с който ние се гордеем, едно от най-личните и духовни места на град Русе. Ето го храма Свети Павел от Кръста, ще видите повече. Създаден е преди повече от 130 години. Искам един друг любопитен факт да ви кажа. Тук, в тази църква, през 1908 година е поставен първият музикален орган в България. А сега се насочваме към темата на днешното пряко включване. Тържественият празник е много специален ритуал. Аз съм заедно с негово високо преосвещенство Страхил Каваленов, Никополски епископ и с отец Валтер Гора, който над 20 години държи църквата католическата в град Русе. Монсеньор Каваленов, кажете, какво представлява всъщност този ритуал? Не беше само освещаване на масла. Това видяхме днес.
много тържествено. Да, разбира се, както всяка година, така и сега католическата църква и общността в Русе и целия Никополски католически диоцес преживява Страстната седмица, седмицата на страданията на нашия Господ Исус Христос, спасителни за нас. Много важен период в тази седмица са трите дни, четвъртък, петък и събота, така нареченото пасхално тридневие. По традиция на Велики четвъртък се освещават светите масла, с които всеки диоцес се извършват таинствата през последващата година. Ние, тъй като разстоянията в нашия диоцес са много големи, правим това по традиция също така на Велика сряда днес. Тоест, освещаваме маслата, но не само. Днес е денят, в който свещениците от диоцеза подновяват своите свещенически обети, своите обещания да бъдат верни служители на Божия народ, на християните. Отец Гора, за вас казва, че познавате поименно всички ваши енуряши. Верно ли? Верно ли е? Благодаря на Бога, общността не е толкова голяма тук в Русе. Благодаря на Бога заради факта, че по този начин можем лично да се познаваме с всички. Не са анонимни. Са хората, с които контактуваме постоянно и живеем с тях. Нека да бъдем актуални, както се казва. Какво си казвате сега и как се готвите за празника? Живеем в времена на предизвикателства. Как ще бъде проведен този празник? Какво трябва да знаят хората, които идват в църквата? Не само католиците, а всички, които проявяват интерес. Със съжаление, можем да кажем, че вече извикахме на това нещо. Вече навик имаме как да се влиза в помещенията, които са затворени по принцип. Но мрани, че мина една година състоянието е едно и също. Това много така и пристинява хора, че не вижда от една страна голяма надежда скоро всичко това да се сбърши. Възможно ли да не могат да влязат в храма всички, които искат, да се наложи да се спазват някакви специални изисквания? Не, не мисля това. Не мисля заради празници, търсим начин така и самите хора така знаят по кой начин да се движат, да влизат, да пазват дистанците, колкото е. Имаме една литургия през нощта за Велик ден, една литургия сутрин и неделя. Така хората се разпределят през тези две литургии. Преди една година папа Франциск подкрепи мерките на правителствата и на институциите. Монсеньор Каваленов, сега има ли някакви нови послания от папата? Вие държите връзка, предполагам, с Светия престол, говорите. Има ли нещо ново? На 27 март се навърши точно една година от тази изключителна, потресла целия свят молитва на Светия Отец на празния площад Свети Петър. Посланието на папата остава актуално от това време и днес. Тоест, не бива да губим надежда. Господ е с нас. На лодката, макар и заплашвана от бури, е Той. И Той е, който властва над всяка опасност и над всяко зло. Така че ние, християните, не бива да се страхуваме, дори да преживяваме трудни периоди. Всяка историческа епоха е имала своите трудности. Трябва да имаме упование в това, че Бог е близо, обичани и ни протяга ръка в труден момент, за да ни води сигурно по пътя на спасението. Искам да ви попитам нещо извън темата. Вие бяхте човекът, който бе постоянно до папа Франциск. Преди малко, почти две години, когато той дойде в България, вие му превеждахте. На какъв език превеждахте? И що за личност е папа Франциск? Питам за личността на папата. Превеждах от италиански език и на италиански език на Светия Отец. Това е езикът, с който той комуникира. Но това бяха три изключително незабравими за мен дни. Запознах се с една личност, която никога няма да забравя. Светият Отец, папа Франциск, е наистина невероятна личност. Един човек близо до хората, истински пастир, който се интересува от проблемите на всеки го. Дори на последния човек, който обществото не обръща внимание. Интересуваше се в България от всичко. Задаваше въпроси, свързани с нашия живот, с нашата култура, с нашето бъдеще, нашите перспективи. Изобщо беше един човек, който много добре подготвен за това посещение. Също така тук беше отворен за всеки го и за всички нас. Благодаря ви. Завършваме с много кратко послание, некъде от отец Гора. Кажете го на всички, които искат да дойдат на Великден католическия в тази църква. Нека още веднъж да припомним.
Сигурно да кажем, че Христос наистина победи смъртта, Христос победи всичко. Тогава и заради тази пандемия не можем да се страхуваме от това, което може да стане. Не, накрая той възкресне от мъртвите. Но хората трябва да са с маски, все пак. Все пак трябва да се... Пак е дар. Живота трябва да я пази. Да го пази. Нека така да завършим. Всеки, който се интересува, в неделя е най-светлият, най-големият празник Възкресение Христово, тук за католиците. Заповядайте, ще има тържествен ритуал, ще е изключително интересно. Не забравяйте обаче, че това трябва да се случи при спазване на мерките, които се изискват в тази изключително трудна ситуация. Романе, благодаря ти. Роман Сушков от Русе във връзка с католическия Великден, голям празник за католическата общност в България. А има такава на много места в страната ни. Продължаваме към нещо много любопитно. Изборът на управляващия е важен момент в обществения живот. Стоп! Да не си помислихте, че ще си говорим за избори. Ще погледнем нещата от една много любопитна страна. Как е протичал изборния процес у нас преди един век? Имало ли е нерегламентирани агитации и манипулиране на избирателите? Свидетелства за това се пазят в музеите и в архивите. Историческият музей в Омуртаг и Държавният архив в Търговище пазят предмети и истории от изборите в България през годините. Така, например, е изглеждала една избирателна урна преди повече от 90 години. От здраво дъбово дърво, направена така, че да не може да се отваря. Веднага ви прави впечатление колко са стабилни металните ключалки. Колко е стабилен металният обков. Има печат с червен восък, на който е написано Царство България, за да се знае, че държавата присъства и гарантира, че изборите ще бъдат чести. Урната е била използвана в продължение на 40 години. Най-скорошното отбелязане на вътрешната страна на капака е 1971. Служила е на Царство България, служила е на Република България. Това е просто предмет, който е добре направен и който върши своята работа. Във фонда на музея се съхранява и изборна бюлетина от парламентарните избори през 1920-та. Тя е отсветена. Сиреч, напомняни изборите от 90-91 година, когато се смяташе, че хората все още не са достатъчно добре ориентирани. Аз ще добавя, смяташе се, че не можем и да мислим. Явно така се е смятало през 1920 година. Или, както са казали античните мислители, няма нищо ново под слънцето. И преди 100 години политиците били щедри на обещания за по-добър живот и благосъстояние, като по всякакъв начин се опитвали да спечелят и задържат властта. Кандидати за депутати са председателствали изборните бюра, а почти целият състав, дори преброителите, са били участници в управлението и във властта. Предизборната агитация била разрешена и по време на самите избори. И е записан един случай в Казанлък, в който тази година се провеждат избори. Полицейският началник е от съответната партия. И той минава по къщите и обяснява: хайде, отивайте да гласувате. И хем да знаете за кого гласувате. Ей! В резултат на което една цяла манифестация, бих казал, начало с партийното знаме, отива към изборния пункт, към изборните урни и гласува вероятно за когото трябва. Но така се случва, че само 6 месеца по-късно правителството пада и са назначени нови избори и друга една партия успява да привлече народния вот, да го кажем, с днешни думи. Та тогава въпросният полицейски началник стоял край изборния пункт и обяснявал, че не е разрешена агитацията в този ден. Какво сте го размахали той знаме? Не ли е срам? Какво да се прави? О времена, о нрави. Те не се променят. По тогавашните закони купуването на гласове и пускането на бюлетина по принуда се наказвало с глоба и 2 години затвор. България в 60 минути продължава. Ето как. Подготовка на кошерите за пролетта. Какво означава синдрома на празния кошер? В
пролетно почистване в зоопарка във Варна, а този в Благоевград може да остане без лиценз. Как заедно с децата можем да приготвим здравословна храна в кутия за пикник в парка или за училище? Сега се пренасяме в Асеновград, известен с многото си православни храмове. Най-старият е Света Богородица Успение. 256 години от възстановяването му само. Това е църква, известна с ажурния си дървен иконостас и с старинния виенски часовник на камбанарията. Стрелките му са отброявали времето в Асеновград близо 140 години, но след това е спрял да работи. Часовникът ще бъде възстановен, а Галена Паскова ще ни разкаже с какъв механизъм се е задвижвал той преди повече от век. Здравейте от Асеновград. Намираме се на мястото, където е съграден най-стария храм в града. Това е Света Богородица Успение. Ще видите и часовника, изработен във Виена, който, за съжаление, както стана ясно, не работи повече от 40 години. Какви са възможностите тук за Великден часовника отново да отброява времето? Въпрос към протоиерей Никола Янев, който ръководи храма тук. Здравейте, отче. Добър ден. И на всички зрители на канал 1. Искаме да кажем, че се намираме в най-възстария храм в Асеновград, който е възстановен 1765 година, а камбанарията е построена горе-долу 110 години след неговото възстановяване. Как всъщност този часовник, изработен във Виена, е свързан с камбаната, която ще видим? Значи, на камбаната открихме надпис 1872 година. И същата тази историческа справка ни казва, че явно по същото време е докаран и часовника в Асеновград, който по-късно е монтиран на самата камбанария, понеже механизмите са задействали от 200 кг тежести, навивани на специални макари. И майсторите са били направили дървено скеле, с което са били вдигнали часовника заедно с камбаната, за да могат да мерят височината, на която трябва да бъде построена самата камбанария. Вие действате по неговото възстановяване, за да започне отново да работи, но пак ли ще бъде с такива тежести или с друг вид механизъм? Значи, на този етап ще възстановиме с друг механизъм часовника, защото времето ни е пожалило и всички части, които са били на часовника от това време. А за възстановяването са същи части, цялостен ремонт на този часовник ще бъдат необходими може би повече от 50-60 хиляди лева. За което, за жалост, няма как да ги събереме. Защото и в сегашния... Сега колко средства са ви необходими? Сега, в сегашния вариант с разговора с майстора Виктор Лимонов, цялостният ремонт ще ни излезе около 3500 лева. Събирате ли още тези средства? Събираме и още тези средства. Една част от тях сме събрали. За съжаление, не могат точно да кажа колко, защото тук сме поставили църковното настоятелство една касичка. За дарение, кой колкото желая, той е първият часовник, който е отброил и свободата на Асеновград заедно с камбаната, за което самата легенда разказва, че камбаната е била три денонощия без прекъсване, за да посрещне войските на генерал Дандивил, които са освободили Станимака. Знае ли се нещо повече за майсторите, които са направили този часовник, освен че е дошъл от Виена в Асеновград? За съжаление, до нас не са достигнали исторически факти, които да ни кажат точно кои майстори са направили този часовник. Да припомним, че всъщност мястото, храма, където се намираме ние, това е паметник на културата от национално значение заради иконостаса, който е вътре в храма. Храма разполага с най-уникалния иконостас, който е не само в Станимака, примерно, а е почти в България. И тази година ще честваме 200 години от неговото поставяне в храма, а той е изработван в продължение на 10 години, от 1810 до 1820 година е изработван, а 1821 година е монтиран на местото, което е в момента в храма. Наистина желаем за Великден тук да видим вече работещия часовник, който да приканва повече посетители в храма. Разбира се, нашето желание е абсолютно същото, да може този часовник да работи за Великден. И една последна подробност, нека да кажем, за часовника. За разлика от всички други часовници, които сочат към енорията, която е било, часовника нашия е обърнат към търговския снав, който е бил по това време в Асеновград. И затова не гледа към метоха, а гледа към търговския център, който е бил по това време в Станимака. Много ви благодаря. Всъщност да завършим с това, че Метоха се е наричал квартала, където е бил построен най-стария храм в Асеновград. И всъщност и до днес квартала носи това име. Така се разделяме.
И от централна и южна към югозападна България сега, защото търсим отговор на въпрос как да подготвим кошерите за разгара на пролета. Една любопитна тема за хората, които не се занимават с това, разбира се, а за тези, които чието поминък е това, това е много важен въпрос. Пролетта всъщност април месец се развиват пчелните семейства. Какво означава синдрома на празния кошер? Продължават ли да умират в пчелите? И какъв добив отчитат пчеларите в Благоевградския регион? Включваме Слави Илиев на живо от село Логодаш. Слави, здравей! Виждам, че си екипиран с безопасна предпазна маска. Здравей! Да, точно така. Здравей, Мариана. Намираме се в село Голодаш, само на около 20 км от Благоевград. Прекрасна природа, птичките пеят. Около нас жужжат мили пчелички. Мили, но може и да ни ожилят. Затова сме с предпазна шапка или маска по-скоро. С Кирил Барков ще изнесем един урок за това какво трябва да свършат пчеларите във времето преди месец април. Много важен период за пчелните семейства. Здравей, Кирчо! Здравейте! Здравейте и на вашите зрители! Ами, какво трябва да се направи по това време на годината? Зависи много от спецификата на самия район и климатичните особености на самия микрорайон. При нас в момента времето е такова, че определено се усеща недостиг на нектар и прашец в семействата. Виждате сами, че е ветровито. Това, което правим ние, е евентуално да се опитаме да подпомогнем за развитието на пчелните семейства, като добавим, да речем, малко захарен сироп или твърда храна с намерението да стартираме по-спокойно пчелите. И те вече, след като се стабилизира времето, всичко си тръгва на самотек. Да покажем с един кошер. Аз ще помоля и моят оператор. Любен Панков, ще те помоля теб да си сложиш маската. Да, разбира се. Ами то, защото е рисковано, все пак мили пчелички, но... Ами мили, по това време, на това ветровито време, не съм сигурен колко точно са мили. Ето общо взето. И какво има в кошера и какво правим? В кошера има рамки пчели, съответно. На рамките има определено количество мед. Те в момента отглеждат пило. Не съм сигурен, че е много добра идея да отваряме. Тук съм осигурил малко захарен сироп на пчелите, леко стимулативно, а тук съм осигурил малко твърда храна, която в неблагоприятно време пчелите ще се обърнат към нея и ще я използват, за да не спират развитието си. Много е важно в този момент пчелите да не прекъсват развитието си. Нали, това е спрямо, аз съм го усетил, спрямо моя си район. И спрямо другите райони може би е съвсем различно. Каква е тази твърда храна? Тя е така наречената подбуда, захарно тесто. Не знам точно. Тук може би ще се види по-добре. Тук има, да речеме, и ето тук има и суха захар. Може да видите. Това е една технология, разработена, горе-долу една от малкото технологии, разработени български за отглеждане на пчели. Предимно... Те са разработили една пловдивска група. То има и по света, има и другите, но... Това абсолютно ми прилича на захар. Не, то това си е захар иначе. Това, което виждате там. И всичко това е за подхранване на пчеличките, преди да почнат да... Да, това е в... после вече като тръгне в природата нектара, на тях не има необходимо абсолютно нищо. Сега, докато набират сила, тогава е ролята на пчеларя да се намеси адекватно. Сега колко е адекватно, колко не е, на всеки спрямо вижданията и разбиранията. Да, всеки сам си определя как да помогне на пчелното семейство в този период. Иначе като реколта в нашия край през миналата година, слаба, силна? По-скоро клони към слаба, не нулева, но слаба. Определено иначе имам колеги, които годината беше нулева и... Впоследствие буквално и на загуба достигнаха, но там заради смъртността и така нататък. Но при мен определено беше в този ми район по-слаб. Аз имам и друг пчелин, който... Виждам, че в кошерите имаш пчелини. Искам да поговорим и за синдрома на празния кошер. През последните години в България се забелязва този синдром. И не само България, по целия свят. Казва, че това нещо идва от Америка. Малко повече информация за този синдром на празния кошер.
Ами, ако трябва да съм честен, не знам, в смисъл, дори не съм сигурен, че в България има го регистрирано като синдром. В смисъл, да е излезнал някой да каже, ето, този кошер е приключил поради синдром на празния кошер. Иначе е факт, да, има празни кошери, има, нали, много от колегите се сблъскаха с този проблем, отиват ноември, декември, някой сега по-късното март и заварят буквално цели пчелини празни, което наистина е проблем. Откъде идва проблем, обаче не съм. Те са няколко фактора. Смисъл, не може. Кои са тези няколко фактора? Знам, все нещата, пак има нещо като предположение. Ами нещата, които най-много тормозат пчелите, да речем, е акара варуа деструктор. Следствие неговата намеса. Има пръскане срещу този акар. Ами то пръскане, не, смисъл не е, нали, пчеларите употребяват разни препарати, може би до некъде, нали, някои от препаратите, които са нерегистрирани. Пестицидите, сигурно? Пестицидите е друго. Пестицидите е това, което пръскат земеделците. Нали, смисъл, специално в моя район не съм имал проблем, но имах, нали, колеги по Велико Търновско, където имат, нали, много сериозна смъртност, над 50% смъртност. Не, наистина имат, сериозно. Ами да, те явно там имат някакъв проблем. Тук може би трябва някакси да се намеси държавата, ли, не знам, бабки, може, малко по-сериозен контрол, нали, върху това, върху самите препарати. Земеделците, може би те са си с чиста съвест, защото мислят, че знаят какво слагат в това. Да, обаче в определени моменти ги предупреждават да не пръскат, точно когато пчелите излизат. Ами да, сега трябва малко. Нещата в крайна сметка са ни много свързани и на нас, и на земеделците, ако те са добре, ние сме добре и обратното. Последно, с риск да съм така невеж, 5G мрежата или нещо от този род. Ами, не знам, всеки може да си вярва в неговите неща. Не, по-скоро съм склонен да вярвам, че варулата, ноземът се ране, многото струпване на кошери на едно и също место, защото не е едно и също една баница, дали ще изядеме ние тримата с оператора или ще изядеме 33 човека. Защото и оттам белтъчен глад есента се получава при пчелите и затова може би и рухнаха голяма част от колониите. Но всеки сам си знае. Смисъл, аз имам, да речем, на този пчелин специално, на другия не имам никаква смъртност, на този имам 15%, което са 4 кошера на всичките тия. Не е голяма загубата се. Не, но аз си знам, да речем, 3 семейства зазимени слаби и едно основно, което... И пак идва ролята на пчеларите. Да, ами... Аз за мене си мога да отговоря, да. Смисъл, при мене си. Важно е пчеларите да бъдат подготвени, да си вършат работата така, както трябва, за да е всичко наред. Благодаря ти, Кирчо, защото и времето ни свърши. Това е Мариана от село Угодаш, един прекрасен пчелин. Пчеличките жузат, прекрасна природа. И дано да са живи и здрави, защото са важни не само за пчеларите, важни са за всички растения и за нас включително и хората по косвен начин. Сега отиваме в зоопарка във Варна, заедно с Нивелина Няголова. Там в момента има пролетно почистване, в което участват доброволци. При всички мерки за безопасност, разбира се. Почистването е с кауза, а каква е тя, ще ни каже самата Нивелина. Здравей! Здравей, Мариана от Варненския зоопарк. Намирам се пред клетката на любимите ми маймуни, които са изключително любознателни, изключително палави, но маймунска му работа. Допреди 5 минути беснееха из клетката и сега изведнъж точно за прякото включване решиха да се приберат в своята клетка. Наблюдаваха и с огромен интерес какво правят доброволците тук в зоопарка във Варна. Сега всичко за самата инициатива и за каузата ще ни каже Иванка Стоянова, която е директор на зоопарка. Здравейте, кажете ни за коя поредна година го организирате? За трета поредна година организираме това почистване в Варненския зоопарк. Освен доброволци, в инициативата се включи целият персонал на зоопарка, повече от 30 човека в момента почистват. Защо го правим? Защо го правим? Защото света около нас го правим ние, света такъв, какъвто искаме. И за да бъде света около нас по-чисто, по-зелено, по-уютно, зависи изцяло от всички нас. Именно за това го правим и да обърнем нагласите на хората спрямо за опазване на околната среда, защото то не се случва само един ден, а всеки ден ние трябва да се грижим за околната среда. Искам да кажа, че е много важен личният пример и опазването на чистотата на природата всеки ден. И искам да също да подчертая, че не е навредило до сега на никой здравословно, ако се грижи за чистотата на природата. Така, аз съм чувала, че и от мотика и от метла не се боледува. Всъщност аз, Мариана, искам да ти призная, че Варненския зоопарк е изключително чист. Хората, които работят тук, го поддържат по най-прекрасния начин. Сега това
е доктор Михаил Василев, който е уредник на зоопарка. Ти също си се включил в почистването. Да. Кажи ни защо е важно да се почисти зоопарка? Важно да се почисти зоопарка, защото като цяло той трябва да притежава един красив и прилежен вид на приятни местообитания на животните, а не просто клетки. Освен това е много важно в един зоопарк да се обърне внимание на здравето на растителните видове, също така както и на животинските. Ти за първи път се включваш в организирането на такава кампания. Трудно ли се намират доброволци? Колко време ви отне да ги съберете? Не се намират трудно доброволци, не се намират и лесно, но е постижимо. Отне ни може би около една седмица да съберем доброволци и да организираме събитието. Добре, какво почиствате? Виждам, че и това е мъхчето от дърветата. Има ли много боклуци, които да са оставени от хората, посетителите? Няма много боклуци, които се оставят от посетителите, но въпреки това има малко или много оставени. Също така трябва да се почистят от растителните отпадъци. Някои растения са също и паразити по дърветата, с които ние разполагаме в зоопарка и трябва да бъдат отстранени, за да се подсигури тяхното здраве. Как се спазват мерките за безопасност, тези метър и половина разстояние? Мерките за безопасност се спазват относително добре и ако това не е достатъчно, един замах на метлата е напълно достатъчен да определи точните мерки. Горе-долу е около метър и половина, така че когато се замахне с метлата, не трябва да се докосва следващия доброволец, който се е захванал да чисти. А хората, които чистят в момента, ние се намираме около дивите птици. Тук са влажните местообитания на птиците, така че трябва да бъде прекрасно за тях, за самите животни. Стара трева, опадали листа от есента, престояли цялата зима. Тук се почиства, така че работа има. Това е една млада дама. Михаела се казва, да. Която е доброволец. Кажи ми твоя мотив, защо се включи в тази инициатива? Ами смятам, че Варненския зоопарк е една емблема за нашия град и освен да го посещаваме е хубаво и да се грижим за него. Добре, сега, днес е обаче работен ден. Да. Ти студент ли си или работиш? Какво? Ами аз съм студентка и в момента нямаме присъствени занятия, така че съм тук и помагам. Онлайн лекциите обаче ги има. Нали, да. Не си изтървала някоя лекция? Не, не съм, не съм. Добре, ти си така представител на младите хора. Много често ние ги хокаме младите хора, да. Че не се включват в такива инициативи. Кажи ми твоето мнение какво е. Твоите колеги на какво мнение са? Ами аз забелязвам, че все повече млади хора желаят да се включват в такива доброволчески инициативи и виждам много голямо желание от тяхна страна да помагаме за опазването на околната среда и да се грижим за природата около нас. Това е прекрасно. Тук в зоопарка ще има и друга инициатива за почистване, така че очакваме пак да се включиш. Само да попитам до къде стигна изграждането на новата местообитание на големите котки, другите ми любими животни. Вече почти сме половили проекта и изглежда прекрасно, независимо, че още се строи там. Сега по договори до края на май да приключим с строежа, но така като гледам и ако времето е хубаво, може и по-рано да приключим. Така че тогава най-вероятно също ще организираме такова мероприятие и всички, които гледат вашето предаване, да следят нашата фейсбук страница. На фейсбук страницата ни обявяваме всички инициативи, които има Варненския зоопарк. Така че след ремонт, нали знаете, в къщи трябва голямото чистене. Голямото чистене. Така че тогава ще имаме нужда също от подкрепа и да дойдат да изчистим заедно зоопарка и да го направим едно приятно, уютно местенце за всички нас. Само да кажем колко големи котки ще има в новото местообитание за тях. В новото местообитание за сега ще има лъвови и тигрица имаме. Нали, на този етап, това, което имаме в момента. И те ще бъде по-голямо, ще има по-голямо, място за игри. Искам да за... кажа, че в пъти ще бъде на лъвовите около 600 квадрата, на тигрите около 500 квадрата, с много естествена среда ще имат. И другото, което искам да кажа, че ще имат стъкла, които ще могат през тях да наблюдават нашите питомци, посетителите. Да, защото е много неудобно през мрежата да се
се правят селфита, да, нали? И снимки, да, да, и снимки, че всъщност се пречи, най-вече за селфитата сме се погрижили. Добре, това е много важно, разбира се, за някои хора е изключително важно. Ами, Мариана, това е, само днес продължава тази доброволческа акция по почистването на зоопарка, но както разбрахте, ще има нужда от още доброволци, така че всеки, който иска да помогне по някакъв начин на зоопарка, да бъде едно прекрасно място, да следи внимателно страницата на зооката в Фейсбук, за да се информира и да дойде да помогне в почистването. Нивелина, ние ти благодарим за тази хубава пролетна разходка из Варненския зоопарк, където тече почистване с кауза. И към зоопарка в Благоевград, където започва ремонт за влизане в съответствие с европейските и националните стандарти, за да може зоопарка да разполага с лиценз за работа. Над 200 000 лева вече са предвидени да отидат за разширяване именно на клетката на големите котки, конкретно на лъвовете. Какво още ще се промени, разказват екипът ни от Благоевград. В зоопарка в момента живеят над 230 животни от различни видове. Сред най-екзотичните са лъвовете, маймуните и мечките. До септември месец трябва да е приключил ремонтът на клетката, в която живеят лъвовете, за да се разшири и подобри пространството, което обитават. Трябва да се поправят и клетките на животните, и може би малко повече грижи за животните, но като цяло е добре, все пак има къде да отидем. Да се обърне повече внимание на зоопарка, все пак е най-хубавото нещо тук в града. Едно от най-хубавите неща. Персонал. Да се смени с по-кадърни хора, които са, имат познания към животните, обичат ги и така. Нещата да се малко стабилизират. От организацията 4 лапи са изготвили доклад за състоянието на зоопарковете в България. Според анализа им, в Благоевград не всички животни живеят в среда близка до естествената и клетките им не са безопасни. Препоръчват да се контролира повече развъждането на животните и да се изготви досие с данните на всеки екземпляр. Случая с зоопарк в Благоевград, който има последен лиценз от 2016 година, условията, които са били дадени по този лиценз, голямата част от тях може да се види с просто око, че в зоопарка не са изпълнени все още. Неконтролираното развъждане, липсата на участие в развъдни програми, развъждането да е част от такива, начина по който се отглеждат животните и по който се подобрява дори хигиената вътре в зоопарка, начинът по който се чистят ограждението на животните и ветеринарната грижа за тях. Всички тези показатели трябва да бъдат подобрени. Като всъщност тук става дума за една цялостна реконструкция за подобряване на сигурността на зоопарка. От природозащитната организация смятат, че трябва да се подобри образователната функция на зоопарка. Хората, когато отидат там с децата си през уикенда, да могат всъщност да видят нещо, което да ги образова за видовете в естествената им среда. И това, за съжаление, в голяма част от българските зоопаркове все още липсва. Днес екипът ни видя, че се обновяват част от огражденията на животните, а от общината казаха, че се подготвя идеен проект, с който зоопаркът да бъде значително разширен. Ще свържем зоологическата градина с розариума, с част от розариума. Там ще изградим едни тунели за хората. Там ще бъдат животни, които са пернати и не опасни за хората. За много хората се разхождат, да минават по тези тунели, да гледат животните, които се разхождат там. И така ще разширим зоопарк и ще стане едно изключително привлекателно място и съответно ще облагородим и самия розариум. Зоопаркът в Благоевград има сключено споразумение с зоопарк в Румъния за размяна на животни. А сега през пролетните месеци за обитателите му се полагат специални грижи по отношение на храненето, като в дневното меню на животните са включени сезонни плодове и зеленчуци. България в 60 минути продължава с приготвяне на здравословен тортила, чипс и бонбони. Но след малко. Следващите минути са посветени на добрите идеи за здравословното хранене на децата ни с рубриката Храна в кутия. След секунди ще се срещнем с една майка на две деца, която е превърнала възпитанието им в игра и забавление.
А това е най-добрият начин за възпитание на едно дете. Всеки ден тя слага здравословна домашна храна в кутиите на своите деца. И тя ще ни покаже как да приготвим здравословен тортила чипс и домашни бонбони. А Зорница Илиева се включва директно от кухнята на семейството в Велико Търново. Зори, здравей! Включвам се наистина на живо от кухнята на семейството на Нели и Тодор Черпанови и техните две прекрасни Георги и Ивка. Здравей! Здравейте! Сега искам да не губим нито секунда време, защото аз предлагам да застана тук, а ти да се развихриш и ние да гледаме и да слушаме от теб на живо. Ще опровергаем според мен един миг. Че не може да се гледат две деца с такава малка разлика. Каква е разликата, Нели? Точно в... 2 години. 2 години. Ива е на... няма годинка. На 11 месеца. И сте по цял ден навън, когато времето позволява. И в същото време се храните здравословно. Да, дори когато не позволява времето, това ще да приготвим сега на нашите зрители. Сега ще направим тези чипс тортили, като ние винаги разнообразяваме рецептата. Готвим без глутен. Заповядай да си опиташ. Готвим без глутен, без млечни продукти. Ето тук сме имали накисната чия, която чията ще прибавим. Чията се превръща в кремче. Да, да, да. Жилира се, като напъва с водичка. Може и в кокосово мляко да се постави. А сега тук ще започнем да приготвяме този чипс, който да. Тук сте си го направили без друга. Ние ще покажем. Сега започни да ни обясняваш как... Смесваме брашната. Това е... овесено брашно. Ето тук имаме и копривено брашно и ленено брашно. Добавяме куркума, колкото обичаме. И любима друга подправка при нас ще бъде домашен риган. И добавяме след това мокрите подправки, зехтин и чията. След това бъркаме, не дърпай бати, бъркаме и лазаме. Добре, бъркаш с мен. Бъркаме чията. Сега можем да кажем, че Гого също участва, Георги. Да, и е готово. Хайде, мамо, ти си. Ето на живо. Изсипваме и той замесваме, знае... силно казано, тесто. Около минута го забъркваме да стегне и да се получи топка, еластично тесто, което след това разточваме и оформяме в желаните за нас формички. Ние предпочитаме нашите да бъдат триъгълни, но други какви форми може да направим. Така учим, разбира се. Ето и... така изглежда в опечен готов. Може да направите и по този начин е чудесно да учите формите с вашите деца. Квадрати, правоъгълнища, каквото обичате, кръгчета. Тесто, което се разтива тук и след това с Гого спокойно може да ги режете на тестото и после си ги изрязвате в желаната форма. Ето ти бомбонче. Ето тук бомбонче. Сега можем да кажем, че освен чипсата, тортила чипса, който го приготвяме, да. Има и други здравословни предложения. Кажи ни за бомбоните, които... Ви че пусни камерите. Добре, тук ще оставим тестото да си почине. След като се направи тестото, нали, казахме, че се оформят и се режат и се пекат за 5-6 минутки. Може тази майка да доказва наистина, че успява да се справи и не е чак толкова трудно гледането на две относително малки деца. Но факт е, че когато добавим в кухнята и репортер, и камера на БНТ Велико Търново, тогава вече калабалъка става пълен наистина. Мамо! Става обаче все пак работата с Тони. Аз просто се възхищавам как с една ръка Нели се умява да маневрира много точно. Сега какво извадихме Нели от фурната? Това е, какво е, Георги? Картофена? Пица пай с коприва и семена за окраса. Ние си го направихме малко по-рано. От картофи? Да, само картофи има, няма никакво брашно. Изчакай, че пари. Сега го вадим. Ще го разрежеме. И ще си го сложим в кутията за нашата вечеря навън в парка с тати. Изчакваме тати да свърши работа и отиваме в парка. Мама! Да. Искам само да покажем Мариана и кутийките. Те това са реалните кутии на семейството, в които ти ни каза, че всеки наистина може да излиза по този начин в парка.
Да, и винаги имаме плодове и зеленчуци пресни. Изчакай, мамо. А сега тук ни показваш готовите домашни сосчета за този чипс. Чипса ни винаги имаме сосчета. В случая сме направили от нахут, червена чушка, и във двете има лук и чесън. Тук има тиквичка и семки. Оп, микрофона ми избяга. А може ли микрофона да го сложите от дясната страна на мама? Има лук чесън, както казах. Зори. Да. От дясната страна, ето, защото така беше много удобен за малката красавица. Имаме и винаги вкусни солетки. Да. Народа се чуваме, да. Имаме винаги вкусни солетки, чипса, който си топваме. И Георги може да дегустира. Хайде, мамо, ако искаш да си опиташ. И продължаваме с десерта, който е много любим, явно няма да си опиташ. Ето тя го отключим. Добре, да, всичко е наред с микрофона. И продължаваме с сладкото, което ние много често си правим почти всеки ден. Най-обикновени, много лесни, много бързи, елементарни бомбони, което всяко дете може да направи. Дори не е нужно да е ходило в училище, защото трябва само да е играл с пластелин. Хващаме едно. Отхващаме си тестото и си оформяме. Гоги, започваш ли? Да. Едно топче, ето можеш да вземеш овалени, готовите топчета и да си оваляш в желаното. Имаме рожково брашно. Два. Няма проблем. Имаме рожково брашно, оваляваме в него или си комбинираме две кокосови стърготини и ядки. В случая имаме кашу, орехчета, бадеми. И така се получават готовите домашни бомбони. Точно така, да. Които са без глутен, без бяла захар и всичко, което нас ни палаши. Да, ние се храним предимно без млечни продукти, като бащата още си хапва всъщност някои други неща, но сме изключили напълно глутена вкъщи, само с безглутенови брашна. В бомбоните имаме бананче, имаме формички, имаме кокосово брашно, кокосова мазнина, която предварително трябва да бъде разчетена. Малкото време, дано нашите зрители са останали в камерата все пак, да покажем колко много здравословни неща и домашни могат да се приготвят на един малък плод в една истинска кухня с истински деца. И наистина не ли можем да кажем, че в парка може да се ходи вече много с кутия пълна с здравословна храна? Да, всички са. Разбира се, това е така. Ние ще дорастелим този блок на домашната тортила чип, ще си хапне, ще ни почерпе. А рецептата, разбира се, ще я има публикувана на нашата фейсбук страница на предаването и на бомбоните, и на тортилата. Ето, пълним едната кутия с вкусната пица. Не ли, адски ти благодаря. Наистина мисля, че всяка майка може да ходи в парка с здравословни кутии, а не да прибягва до магазина, за да купи всички сладки неща, от които се оплакваме, че децата ни прекаляват ежедневно. Да носим ни много лесни. На мене ми беше изключително приятно, въпреки че бях почти излишна в това пряко включване, не ли се справи заедно със своите деца. Прекрасно. Зори, благодаря ти. Малък хаос наистина цареше в тази уютна къща на това велико търновско семейство. Разчитаме обаче, тъй като чувахме песента през цялото време на най-малката принцеса, разчитаме наистина на рецептите, прилежно публикувани във Фейсбук, защото много интересни ястия бяха тези, които видяхме наистина. И да си припомним накрая, че е трудно да накараш едно дете на 5 да яде картофено пюре с спанак, ако не сме му създали тези навици от момента на захранването. Така че не забравяйте, че дечицата ни се научават и формираме техните вкусове още от съвсем най-ранна възраст. Ако добавяме в пюрето им захар, те ще се стремят и ще посягат към сладкото и после като възрастни. Сега, накрая, знаете, обичаме да изнамираме интересни хобита и професии. Затова в края на предаването отиваме в Русе за среща с една дама, която изработва плетени чанти. Да я видим. Нели Кешифова открила плетенето, докато била по майчинство. Започнала с шалове, шапки и кукли. Дъщеря ми имаше шапки поне за всеки ден от седмицата. И в последствие вече на мен ми допадна като идея, но исках да е нещо по-различно. И така стигнах до плетенето на чанти, тъй като всяка дама
има слабост към чантите. Да може да си ги комбинира с различен туалет, различно настроение, включително различен сезон. Усвоила тънкостите на плетенето сама с помощта на клипове от интернет. Успях да разшифровам всеки един тип плетка, как се изписва като абревиатура. И така започнах от интернет да си търся първо със свободен достъп описания на различни типове плетки. След това имам и някои, които съм си купувала с времето. И в общи линии не беше нещо много сложно. Може би защото ми допадна. Изработването на една плетена чанта и отнема около седмица, тъй като успява да отдели за хобито си само по час-два на ден след работа. Цветовете на произведенията си избира според сезона и настроението. Любим цвят? Мисля, че не. Мисля, че нямам. Всяка една чанта си носи своя заряд и своя чар, благодарение и на цвета, и на модела. Иначе абсолютен тотален фаворит на клиентките е тази чанта. Нели признава, че все още има един модел, който представлява предизвикателство за нея, но скоро ще се опита да го изработи. Не крие, че плетенето е нейното своеобразно бягство от стреса в ежедневието. Просто се откъсвам от ежедневните ангажименти в работа, в къщи. Абсолютно категорично ме успокоява. Щастлива е, че е намерила своя остров на спокойствието и вярва, че във време на пандемия всеки може да избяга от стреса и напрежението, като се посвети на любимото си занимание. Така красиво и спокойно завършва днешното ни предаване. Ако и вие имате идеи и познавате хора, които се занимават с такива красиви неща, пишете ни във Facebook страницата на България в 60 минути, да отидем, да ги заснемем и да ги покажем, за да им се радва цяла България. Виждате в момента снимки, моменти, опубликувани от нашите репортери, изпратени от вас самите, сюжети от предаването, много пъс. Много разнообразна, много цветна е тази Facebook страница, каквото е и нашето предаване, разбира се. Благодаря ви, че сте с нас. Поредна вечер. Да ви е хубава. Среща утре отново в 5.